Сега към една друга професия, за която обаче се влиза в затвора, на който си я избере по принцип. Както знаете от новините, вчера разкриха група късоразбивачи в Бургас. Задържаните мъже са автори на обири за стотици хиляди левове. При грабежите те са използвали много сериозни технологии за заглушаване на алармените инсталации. Тапа на сота, мисля, че така го наричат. Какви други методи използват крадците и как разбиват сейфове, тежащи понякога стотици килограми? Някои са с метални стени, дебели по 10 см уплътнени. Вероника Димитрова ни среща сега с един полицай, който от години се занимава с късоразбивачите у нас и познава доста добре работата им, включително в най-малките детайли. С специални инструменти, разбиване на стени и заглушаване на алармени системи. Така двамата късоразбивачи от Бургас успяват да задигнат над 6 кг злато. Парични суми в български лева, цигари и алкохол на приблизителна стойност повече от 294 000 лева. Касоразбивачите действали в група по двама или по четирима, разказват столичните криминалисти, които ги разследват. Само в София случаите от миналата година са 105 или по два на седмица. Разкритите са 10. Около 7-8 групи са. Имат си отцепка, имат си шофьор, имат си човек за отлучването на касовата врата, ако е касова врата, за касата, ако ще отлучват, или такъв, който ще реже с специализирана техника. Професионалните крадци никога не действали на сляпо, разказват разследващите. Наблюдението на набелязаните обекти започвало месец по-рано. През това време се събирала информация за всичко и за всички. Кога има струпване на парични средства, кога се извършва инкасото, получават вътрешна информация какъв е вид касата, заключващия механизъм на касата, как е закрепена, движението на служителите в самия търговски обект, отваряне, затваряне на магазина, кой служител в кое помещение работи. За да задигнат касите с ценности, крадците били готови на всичко. Често разбивали стени. В повечето случаи с груба сила. Специализиран инструмент за разрушаване на стени, примерно титонк или тухла, обикновено се разбиват с голями чукове. Докато вече за бетонните стени всички сте виждали пробивни машини, бормашини, които са така доста мощни и с тях може да се разбие и бетонна стена. Но изисква повече време. Около 20 на 25 минути 30. Риска е голям от дигането на шум, но повечето пъти се избират такива обекти, от които се извърши кражба, които са в покрайнините на жилищни райони. Обикновено това са складови бази или складове на магазини. Задължително заглушавали и алармените системи с така наречените тапи. Ами това е техническо средство, пригодено да заглушава определен тип честоти, чрез подаване на по-голяма честота. И по-голямата частота заглушава по-малката, така се прекъсва връзката между системата на СОТ и алармата. Повечето си ги набавят чрез интернет пространството, но има и такива, които ги изработват. Касите се разрязвали с флекс или с горелки. Носят две бутилки, които са свързани посредством маркучи, от който има един извод, свързан с резак. И когато се настъпи химична реакция между двата елемента, които са в бутилките, започва да реже. Това го има почти всеки тенкиджи. Специфично е, защото ако се прекали с смесването на газовете, защото там има и запалителен процес, би могло да се стигне до взрив. За да не губят време, напоследък крадците изнасяли целите каси, независимо колко тежат. Практиката показва, че когато се извършва кражба на каса, която е здраво закрепена за стената, се взима цялата каса, не се реже на място. Имали сме случаи с тежки каси, 50 на 60 кг. Плъскат се по пода, достига се до прозореца и просто се хвърлят от самия прозорец. Най-добрите в бранша не режели и не изнасяли касите, а направо ги отключвали. Всичките живеели богато, въпреки че по документи били безработни. Те водят доста ухорен и безгрижен живот, като по цял ден се самоусъвършенстват. Карат изключително скъпи автомобили, които, разбира се, не са на тяхно име, водят се на фирми, имат по 1-2-3 апартамента, живеят в затворни комплекси, живеят под наем в затворни комплекси.
Нямат инден трудов стаж. За вишисти не съм срещал. Възрастта е, диапазон е много голям. От 30 до 60 години. Всичките касоразбивачи били с богато криминално досие. Повечето са лежали в затвора. Те се задържат за едно престъпление, което са извършили, но те реално погледнато преди него са извършили поне още 3-4, които на този етап ние не можем да докажем. В София идвали и гастролиращи касоразбивачи от околностите. За Здравей България, Вероника Димитрова.